Базар не е точно, просто имаше украсено в центъра едно по-голямо парк. Базарче с Сергей, прямо неща продават. Тук е най-готиното май за сега. Готино беше тогава. Става за разходка. На децата ще им е интересно все още. Ромен. Да, видях. Няма нищо. Хайде, деца. Же успя ли извлечеш кадър от тук? Това ще има Между другото има такива лампи за коледа.